Хоризонт. Нощен хоризонт. Екипът ни тази нощ: Димитър Хаджиилиев на звукорежисьорския пулт, музикален редактор е Иван Нотев, аз се казвам Кармен Манукян. Днес и утре в зала Люмиер на Националния дворец на културата ще има представления на мюзикъла Йоан, синът на гърма. Казват, че светът не е чекалня. Какво тогава правим и защо сме тук? Това се пита Йоан, синът на Заведей, и търси изход от този свят, гара, където всеки си тръгва, когато му дойде влакът, а тайната на мирозданието е скрита някъде там, отвъд жълтата линия. Години по-късно, заточен на остров Патмос, той си припомня своя живот, своя бунт и своя път през отчаянието към надеждата и вярата. Път, който го превръща от бунтовния син на гърма в апостола на любовта, както е известен и до днес. Спектакълът е дело на Сдружение за християнско изкуство Мюзикълът. При нас тази нощ гостуват режисьорът, сценарист и автор на песните Антон Радославов и Виктор Макаров. Той е богослов, преводач, поет с китара. Той е в ролята на Заведей. Повод за срещата ни е и един предстоящ на 23 април концерт с международно участие. Какъв концерт, с чие участие, ще чуете, ако останете с нас. Желаем ви спокойна нощ. Wanna use me, then you gotta use me till I'm gone. I'm not a fallen angel, I just fell behind. I'm out of luck and I'm out of time. If you don't wanna love me, let me go. I'm running for the last train, running for the last train home. If you wanna know me, then you gotta know me through and through. And if you're gonna hurt me, then you gotta hold me next to you. Go wrong, I put my heart where it don't belong. So if you're coming with me, let me know. Maybe you're the last train, maybe you're the last train home. I'm on the last train running, I'm on the last train running, and I surrender, and I surrender. I'm on the last train running, I'm on the last train running, and I surrender, and I surrender. I'm on the last train running, I'm on the last train running, and I surrender, and I surrender.
сложил крак на съдбата в стремето дълъг път. Извървях през мрака на този свят, не намерил своя бряг. Уморени вълни очакват утрото, този сън е към своя край, ето изгрева, събужда новия ден, като ти събуди мен. Пришелец съм аз на тази земя, странник прокуден далече от града. Свърши ли тук моята съдба, ще се върна отново у дома. Пришелец съм аз на тази земя, на ръба на времето сложил крак на съдбата в стремето дълъг път. Извървях през мрака на този свят, не намерил своя бряг. Нощен хоризонт. Добре дошли на двамата ни гости, Антон Радославов и Виктор Макаров. Добър вечер, благодарим за поканата. Добре заварили. Посрещнахме ви с песен от мюзикъла Йоан, синът на гърма. Музиката и целият спектакъл изцяло авторски, а всъщност вярно ли е, че музиката през всичките години на изнасяне на представлението е изпълнявана на живо, включително и инструментите ли? И гласовете? Да. Всичко е на живо, което създава някои проблеми и затруднения и затова се прави рядко, но е съвсем различно. През годините, когато сме правили други опити театрални, на моменти се е налагало да пеем с сингбек. Винаги е било пеенето на живо, но някой път музиката е била записана. Въздействието е съвсем различно и затова това си едно от нашите така копирайтс, да го правим всичко на живо. Даже известно време рекламата на мюзикъла така вървеше: мюзикъл с музика на живо, но после решихме да махнем точно тая фразичка. Сега в момента хората си ми го усещат като дойдат. В момента музикантите са с доста уклон към джаза, някои от тях, и почти всеки път е различно. Така ли? Да. Те си позволяват, понеже са просто добри музиканти, позволяват си да импровизират, да променят неща. Така че е много интересно. Даже си позволяват да се шегуват един с друг. На сцената?
Или зад кулисите? Може би по-скоро, като се подготвяме по време на репетиция, накрая, когато ги представяме, единия цигулар, например, засвирваше част от цигуларна покрива. И така. А днес 12 юли, щях да кажа, 12 април и утре неделя Цветница, 13 април. Разбрах, че на 13 ще имате гости. Да, сега решихме на едни млади колеги, начинаещи, да дадем място. Това е гимназия, една за сценични изкуства, където нашата хореографка, една от нашите хореографии и един от главните ни актьори също участват. Това е част от техен изпит по танци и сценично движение, който ще представят преди да започне спектакъла. Малко нестандартно, но все пак и ние сме не съвсем стандартна театрална трупа, така че... Това е всъщност частната професионална гимназия за сценични изкуства, Акатамос. Да, аз преподавам там и така е... Директор актьорско майсторство, чета. Антон Радославов. Да, гимназията вече 3-та година съществува. Това е така първия ни выпуск, 10-ти клас, който сега ще представим. А Виктор Макаров, който е в ролята на Заведей, кога ще го видим? На 12 или на 13 или и двете вечери? Мисля, че ще съм на 12, защото това е днес. Тоест днес. Леле. Да, съвсем е много наближило. Отсрочено изглежда, но всъщност е след няколко часа. Изобщо не е отсрочено. Този път, защото ние и преди сме поставили този мюзикъл, в Театър София го играхме. От 2012 до 2014? 2 сезона, да, точно така. И тогава бяхме единствен състав и затова има толкова малко коса на главата на Тони, защото той постоянно сънуваше кошмари как някой няма да дойде, а истината е, че понякога някои хора не идваха. Като, например, Виктор, който ми се обади от летището в Париж 1 час преди спектакъл и каза, че трябва 3 часа беше, Тони. 3 часа. Аз ги почувствах като един. И каза, че трябва да играеш Заведей. И аз набързо влезах в неговата роля. Да. Което не беше лесно, въпреки че съм го писал, съвсем друго е, да си го играл. А всъщност и за това сега са 2 състава. Да му спестиме... За всички роли ли? Има някои важни роли, за които е само един човек. Просто не сме могли да намерим друг човек. Това е доброволно, самодейно, така, въпреки че на добро ниво е и доста професионалисти има. Но по тази причина за някои роли просто не можем да намерим човек, който може да отдели толкова безвъзмездно време. А режисьора присъства ли на всички представления? Да, аз не мога да си представя да не съм там. Аз имам и известни функции по мултимедията и синхронизиране на подложката, ефектите, върват ни аудиоефекти, които реално аз съм ги правил и подреждал. Въпреки че има човек, който ги прави, често се налага, аз да помогна, но аз го преживявам всеки път, така че не се оплаквам, че съм там. То е като ново раждане, отново и отново. Много хубаво. Ето ме на ръба на времето, сложил крак на съдбата в стремето, тази песен. Слушахме, да. Тя ли открива спектакъла? Да. Това е спектакъл. Аз доста време изучавах различни текстове и поетични, и богословски за тази идея за пилигримите, за странстващия човек, който търси и не намира. И тя е така една от християнските наративи по принцип. Не можем тук да намерим в пълнота това, което наистина търсим. Това и Бунюел го е казал с този неясен обект на желанието. В драматургията присъства това, но се очудих, че и в християнската теология го има. И тази песен изразява точно този копнеж на Йоан, който в края на живота си разбира, че всъщност не е успял напълно да се свърже с това, което иска и че предстои това тепърва. Християнството все пак говори и за този вечен, отвъден живот. Аз да питам нещо отдавнашно. Някъде четох, че 90-те години с цялото семейство сте били в Чехия. Да. И там е била
първата ви среща не, но с вярата, когато детето ви е било болно, сте попаднали на... А той има една поговорка: Господ не оре, не копае, хора събира. На група хора, които чрез молитва, чрез песнопение, или вие ще разкажете? Да, така беше. Ние бяхме в един такъв лагер тогава. Имигрирахме, опитвахме се от Чехия да отидем някъде в Германия или другаде. В крайна сметка отидохме в Южна Африка. Но докато бяхме там, се роди дъщеря ми, Валя. И тя, понеже живеехме в един такъв отровен от заводи район, почна да има анемия и на няколко месеца. И ние заведохме при тези едни наши познати, ни поканиха, казаха: тук са една палатка, едни хора говорят, молят се, елате. И докато те ни говореха, молеха се за нея, така ни споделиха и на нас няколко думи. Аз бях кришнар тогава, поспорих малко с тях, противопоставях идеята на кришнарството, което е така, всичко е Бог, Бог е всепривличащ, на тази много за мен е тесногърда идея за някакъв дърводелец, който се родил преди 1000 години, па точно определено е преживял точно 33 години и аз сега, виждаш ли, нали, трябва да се свържа с него. Но странно, че тогава, беше първата ми среща с по-сериозна, нали, иначе аз съм до някъде израснал в православна църква, дядо ми е свещеник бил, но там нещата си останаха в една тържествена застиналост. Никога не можах да прескоча просто ритуалността и да стигна до някакво взаимоотношение. Докато там, когато се заговорихме за този дърводелец, аз си помислих, че наистина той е уникален човек. Бил уникален човек. Ако наистина е съществува и е твърдял всичко, което е твърдял, може би трябва да го взема малко по-насериозно. И така това беше началото. А при Виктор? Интересно. При мен началото беше, може би, много по-плавно, защото още в детската градина, когато ни учиха, че няма Бог и така, църквата беше по-скоро в сянка някакси. Не беше мястото, където едно дете би било заведено. Малко на шега се случват някои неща в живота ми. Една такава шега беше: децата в пясъчника в детската градина си пееха неща от сорта на самолет, номер 5, нали, като мини самолет. И от някъде се беше появила една песничка: Господ да те прости, скривите ти кости. И мен ми стана много интересно. Не знаех кой той е Господ. И съответно почнах да разпитвам родителите си, който е Господ, да че ми прости кривите кости. И моите родители взеха, че ми казаха нещо много ценно и достъпно за едно дете. Казаха: Бог е една голяма добра душа, която е създала всички ни. И на този етап от живота ми това сякаш беше достатъчно. И вече с годините напред, нали, следваща една такава шега беше, че четох романа Ариел на Беляев. Това е автора на Главата на професор Доуел, Човек амфибия и така. Това е малко по-малко известен роман, където злата капиталистическа църква си прави научни експерименти с децата в Индия, така че те да придобият свръхестествени способности и чрез тия способности да заблуждават повече хора да идват в църквата. Нали? И това дете умее да левитира, да лети благодарение на тия химикати. Там една жена, заблудена църковна овчица, му казва: моля ти се, нали, пише и в Библията, че ако имаш вяра колкото си наполо зрънце и кажеш тази планина да се премести от тук в морето, ще стане. Айде, покажи ми как летиш, нали? Но тези думи, този един малък цитат от Библията остана дълбоко в сърцето ми тогава, от тинейджерските ми години, и в страшно много трудни моменти на живота ми аз съм си спомнял тези думи, които са думи на Христос. И тези думи ме водеха към това, аз, тинейджерът, да се помоля. Нямаше църква, нямаше кой да те научи. Нали? Родителите в детската градина са ти казали, че има някой там и той е добър. После прочиташ тези думи в книга, която е написана да оборва християнството, и те поникват в сърцето ти и те карат да търсиш онзи, който е осмян в тази книга. Такъв един път. Виктор Макаров и Антон Радославов в студиото на Нощен хоризонт.
Преди да ни разкажете повече за мюзикъла Йоан, синът на гърма, да чуем една от песните в него, още една. Тя се казва Изгубена, може би някакво въведение към песента, която ще прозвучи? Това е тема на Мария. Мария е събирателен образ на Мариите от Библията и въобще на онеправданата жена, която по някакъв начин Христос възстановява нейното място и достоинство. Така че това е една песен за нейната неспособност да намери себе си в този мъжки свят. Изгубена в този мъжки свят, не знам на кого принадлежа. Търсех своята любов, за свое щастие копнях, но сякаш този свят не е моя дом и не е тук моя дяд. Вярвах в теб, но ти си ме предал на волята на моите врагове. Под пурпурния плащ на вечерта стопява се безрадостния ден и само тук се чувствам у дома. В лилавата прегръдка на нощта, нали си създал този свят с любов? Защо е толкова студен? Вярвах в теб, вярвах в теб, но ти забрави си за Звуча в ефира Изгубена се нарича от мюзикъл Йоан, синът на гърма, събирателен образ на Мариите от Библията, каза преди малко Антон Радославов. С Виктор Макаров са тук в студиото на предаването. Текст, музика на всички песни, автор е Антон Радославов, а аранжиментите са... Аранжиментите ги правихме с Георги Стрезов. И колко човека се появявате на сцената? Много хора.
На 42, мисля, че сме общо с музикантите. С музикантите ги броих веднъж, до 45 стигна. Значи повече сме, да. И сега или днес вечерта, има ли още билети за днешния спектакъл в 7 вечерта? Така, че, който иска да заповяда. Днес, събота, 7 вечерта е началния час. Билетите на касите на НДК. Има и онлайн на НДК, има и в Театър Арт БГ също. И следващото представление е в неделя, също от 19 часа, и след това е чак май месец на 10 и на 11, т.е. месец по-късно. И ако изгубена събирателен образ на всички Марии в Библията, Йоан е един. Кой Йоан? Героят на Йоан е именно Йоан Богослов. Често го бъркат хората с Йоан Кръстител и казват, нали, много интересно, не знаехме за Йоан Кръстител тези неща, но това е Йоан Богослов и това е моето вдъхновение. Аз много харесвам Евангелието от Йоан и той е наречен синът на гърма и съм си мислил откъде, на къде и как това е станало и всъщност разсъждаваме по тези въпроси в самия спектакъл. Той е един бунтовен млад човек, който иска да излезне извън ограниченията на социума, в който е. Това сме го представили чрез жълтата линия, която той се опитва постоянно да пресече. И лека по лека срещата му с Христос го обръща в това, което ние познаваме вече от историята, апостола на любовта. А пък в Йоан синът на гърма, ние вече споменахме този факт. Един от двамата актьори, изявяващи се на сцената, Виктор Макаров, в ролята на Заведей, бащата на Йоан. Да, точно така. Това беше за мен много интересно приключение, появяването там. Когато се появява Виктор, защото разбрахме, че веднъж е бил на 1000 километри от сцената. Да. Всъщност първоначално моята съпруга беше в танцовата трупа на мюзикъла, а пък сина ми беше дете, участващо като актьор в мюзикъла. Крис Макаров. Крис Макаров. Той играеше малкия Йоан. Да, защото вие казахте, че Йоан е един, той е един, но на сцената се появяват трима. Мариите са 3, на сцената се появява една, а Йоан е един, но се появяват 3. Малък Йоан, Йоан младежът, който се среща с Христос, и Йоан, чийто глас чухме в началото, който е заточен на остров Патмос, вече на стари години. Отидох на едно затворено представяне, за да подкрепя сина си и съпругата си. И то тогава не беше целият спектакъл. Имахме завършени само може би 40 минути. Изобщо не бях подготвен за това, което ми предстоеше. Аз съм малко критичен, когато става въпрос за изкуство и не обичам неща, които са дидактично християнски. Това е работа на проповедника, на богослова, може би, какъвто съм аз по образование, но не и на твореца. Твореца е поет. Той трябва да се изразява иносказателно. И затова отидох с известни предразсъдъци и така по-особени очаквания. Очаквах нещо дидактично такова, нали? Вместо това, в течение на 40-50 минути аз просто се потопих в един сюрреалистичен свят с тази жълта линия, с тази гара, на която се развива цялото действие. С този танц изгубена, който има един невероятен момент, в който хората танцуват по двойки, но без да се докоснат и в един момент даже се разминават и танцуват с гръб един към друг и ти осъзнаваш, че всеки един от тия танцори е загубен и сам дори когато е в двойка и това нещо просто по някакъв начин ти разглобява ума до толкова сюрреалистично нарисувано. И в мига, в който светнаха светлините в залата, аз знаех откъде Тони ще излезе от тази зала, аз се засилих на там, хванах го и казах: Тони, в този спектакъл искам да ме включиш. И така всъщност се появих с закъснение в спектакъла. Но пък мога да кажа, влюбен в това представление, в тази сюрреалистична приказка, която носи толкова много покой, мир. Не, трябва просто хората да ти да гледат.
В момента това, което не вижда слушателите, е, че Антон Радославов е с китара в ръце. Той ще свири, Виктор ще пее песента на Заведей, която всъщност не е включена в албума. Саундтрак ли се казва пак на мюзикъл? Да. Не е включена, просто тогава не можахме да я довършим. Точно защото се появих по-късно. Не знам дали за това беше за това просто... ти буквално вече мюзикъла беше готов и ти ми прати един файл, който каза, това го записах на телефона си и там беше една много раздрънкана фалшива китара и твоя глас ти просто като една чернована песен ми изпрати и каза, това ще е песента ти, научи се да пееш еди си как за тази песен и така и не я поставихме на сцената. Но не я поставихме и с оглед на по-краткото време и за репетиции, и за подготовка и аз мислих, че тази песен даже не съм я написал, аз не помних. Но той изкопа от някъде за новото издание и каза, аз имам пазия. За новото издание, за представлението на живо. За сегашното представление и сега всъщност тя се изпълнява, вече намери си място. Буквално 2 месеца преди премиерата в кино Люмиер, Тони все още казваше, не съм сигурен, ние хубаво изрепетирахме, направихме, но още няма сцена за тази песен, може би няма място за нея в спектакъла, така че тя беше на ръба да не се появи на сцената. На ръба на времето, на ръба на сцената и не пресичайте жълтата линия, да ни я изпеете тази песен, да ни я изпълните. Добре, една съвсем акустична версия, много различна от самия спектакъл. Да, защото тя реално звучи като един много сериозен блуз с едни много сериозни рифове китарни, такива с дисторшън. Вечно сам шума на морето в мен. Беден рибар съм, беден син на Адам. Колко малко време си ми дал за миг да отворя очи и да заспя завинаги. Пришелец съм на земята, пътешественик в нощта. Ще изтрият ли вълните моите стъпки и пътя към дома? Суета е всеки земен блян, безутешен всеки вик. Ще изтрият ли вълните моите стъпки и пътя към дома? Недостижим е пак хоризонтът пред мен. Твоята тайна остава неразгадана. Колко въпроси понесъл е вятърът към твоя трон, забулен в плащ от мълчание. Пришелец съм на земята, пътешественик в нощта. Ще изтрият ли вълните моите стъпки и пътя към дома? Суета е всеки земен блян, безутешен всеки вик. Ще изтрият ли вълните моите стъпки и пътя към дома? Моите стъпки и пътя към дома. Тия влакове вървят през целия мюзикъл. Ние, да,
Виктор Макаров и Антон Радославов, казахте, тази песен звучи съвсем различно, когато ще бъде изпълнена днес вечерта на сцената и в неделя вечерта. Ние мислехме сега да пуснем, понеже в Йоан, синът на гърма, има сцена с възкресението на Лазар и днес, нали, Лазаров ден, честит празник. Честито. Но ако... Да, няма да имаме време. И да направим така. Да пуснем сега от музиката, да речем, четвъртата песен, Края на мечтите ли се превежда на български? Краят на съня. Да. Краят на съня. Сън, мечта на английски е една дума. Да, на български са две различни. Да пуснем тази. Да. То е песен или е инструментална композиция? Песен. Към коя сцена принадлежи тази песен? Тя е много хубава сцена, където Яков, малкия Йоан и Яков, брат му, си говорят за смисъла на живота и за това дали трябва да ни е страх от смъртта. И трябва ли да ни е страх от смъртта? Според това, което Яков му казва, по-скоро не. По-скоро можем да се надяваме, че този, който ни е пратил тук, ще ни чака някъде там. А вие страхувате ли се от смъртта? Като смъртни същества сме, но пък... Ако сега тръгнем да отговаряме на този въпрос, няма да има... С една дума не. Аз не. Това беше една от големите разлики в момента, в който реших все пак да се доверя на тази невидима личност. Това беше един от моменталните резултати. Вече не ме е страх от смъртта. Аз не знам дали мога да отговоря с една дума. Може би по-скоро едно притеснение от неизвестното, защото и то не от неизвестното отвъд прага на смъртта, защото християните горе-долу мислят, че имат някаква представа. А процеса на преход, ето това е неизвестното. Тоест, може би страх от смъртта не, едно притеснение от умирането, да. Виктор Макаров и Антон Радославов говорим за мюзикъла Йоан, синът на гърма. Има представление тази вечер в зала Люмиер на Националния дворец на културата от 19 часа. Също в неделя вечерта. Часът е същия, 19 вечерта, а разговора с двамата ни гости ще продължи след новините в 1. Ще свърши този сън, ще се събуди под блясъка на хиляди звезди. И земният ни път оттруден ще свърши пред небесните врати. Ще видим този, който отначало земята и небето е създал. Съблекли своето земно на метало, душите ще намерят своя дял. Така идваме в царството на живите, безпаметни за времето преди, безпомощно измерващи секундите в кесията на земните си дни. Къде си ти, безброй звезди разпръснал в нощното небе? Разпръснал спомена за себе си милиарди ярки цветове.
хоризонт. Гледай го ти, моя малък сладък брат, слушай го ти, животът бил чакалня. Как ли изглежда този пъстър огромен свят през погледа на малкия Йоан? Гледай го ти, моя малък сладък брат, слушай го ти, животът бил чакалня. Няма да спрат, дано никога не спрат въпросите на малкия Йоан. Казват, че този свят не е чакалня. Какво тогава правим и защо сме тук? Този въпрос звучи така банално. Защо в отговор не чувам и звук? Казват, че този свят не е чакалня. Какво тогава правим и защо сме тук? Този въпрос звучи така банално. Защо в отговор не чувам и звук? Гледай го ти, моя малък сладък брат, едва появил се, вече мисли абстрактно. Явно няма да бъде рибар, рибар по занаята, философ познат на целия свят. Казват, че този свят не е чакалня. Какво тогава правим и защо сме тук? Този въпрос звучи така банално. Защо в отговор не чувам и звук? Спазвайте указанията на контролните органи и не пресичайте жълтата линия. Гледай го ти, слушай го ти, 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 гледай го ти, слушай го ти. Съобщение от гара западоизток северо-юг. Влакът на Илан пристига на 5 полуволос и поставя на дискусия такъв един въпрос. Какво е това място, на което всички чакаме и чакали не дочакали се втурваме на някъде? What's the point? Както казват на английски, а на български се казва за какво и да реч. И да реч за това, че трябва някои неща да се изчистят в глобалната концепция на света, например. Кой ни е пратил тук и откъде? Въпросът може да изглежда малко демоден, но не е. По простата причина, че без това сме след тук и в нощта, които не познават светлината на деня. Ето такива неща си мисля, докато чакай, да почакам. Чакам, може пък и да го чакам. Чакаме тук, чакаме там, чакаме горе, чакаме долу, чакаме тук, чакаме там, горе, долу. What's the point, hey? What's the point, hey? Hey, what's the point, hey? What's the point, hey? What's the point, hey? What's the point, hey? Hey, what's the point, hey? Нощен хоризонт. Нощен хоризонт, това беше песента Чакалня от мюзикъла Йоан, синът на гърма. А всъщност като се пее там на живо, се и танцува? Да, и освен, че има танцори, които само това правят, но и самите певци танцуват и някои от актьорите. Така сме го съчетали, че не може да се разбере кой е танцор, кой е актьор, кой е певец. Казва Антон Радославов, който е автор на спектакъл, на целия спектакъл, на музиката, на сценария и режисьор. А тук сме заедно и с Виктор Макаров. В песента, която отзвуча Чакалня, разбрах, че се чува гласа на Крис Макаров, сина на Виктор Макаров, Крис Макаров от Молец, който казал, аз не мога да пея рап. Твърдеше, че иска да става рапър и това е първото му рап участие, тази рап част от песента, където той... И повтори ми текста, този част, сега точно не се сещам. Съобщение, както казват на английски. Западоизток, северо-юг. Да. За какво и да реч? Какво и да реч, да. Но Крис много не искаше да пее. Беше неохотен, каза, че не пеел добре и така едвам така го подугахме да запее. И хореография, и сценография, и костюми? Да, всичко. Имаме хореографии 3.
Имаме си много добра костюмографка Ели Шопова, която така много при сърце взе нещата. Имаме сценограф. Така че да, доста голям творчески екип е работил по визията и финалния вариант. И всъщност, ако от 2012 до 2014 година е имало 24 представления пред пълни зали на сцената на Театър София, през 2022 едва започва възстановяването на спектакъла и от 21 януари 2024, значи 2 години по-късно, на сцената на кино Люмиер започват редовни представления, каквото има и днес вечерта от 19 часа и утре неделя също от 19 часа. А в какво се е състояло това възстановяване на спектакъл? Очудващо дълго време ни отне. Аз също предполагах, че по-бързо ще стане. Първо, че някои от хората са нови, съвсем нови актьори, които трябваше да го научат. Имаше кастинг. Да, имаше кастинг и усъвременихме някои неща, променихме най-вече хореография, мизансцен, но понеже това са хора, които не работят фултайм това, така че отне доста време да се възстанови, да се припомни кой къде седи, какво говори, кога го говори. Не е като в един театър, където от сутрин до вечер правиш това. Така, всъщност до някъде проблема беше, че имахме хора, които фултайм, както казваш, работят точно това в някой театър. Точно така, да. Те пък не можеха да идват на репетиции. Това възстановяването беше да го вдигнем на сцена отново. То отнема време. Да го вдигнем на сцена. Лазаре, стани. Днес е Лазаров ден. Да. И има цяла една сцена и песен по този повод в самия мюзикъл. Ние да чуем част, може би, от сцената или самата сцена и песента. Петър, махнете камък. Петър, моля те. Как ще махаме камък? Няма да го. Вителю, не е редно да се докосваш до мъртвец. Ще се оскверниш. Да. Няма да го махаме. Сега ще обърнем. Не дейте жали. Не жалете този, който си отива. Откъснал се от тленния си впряг. Не знаете ли? Брат ви Лазар заспал за да се събуди пак. Тъгувайте за себе си и бдете. Защото не знаете нито деня, нито часа, в който ще ви потърси сметка Създателят. Невидим на света. Светът и грижите му преминават. Не може плът да наследи духа. От този храм остава само пепел. Но аз отново ще го съградя. Той богохулства! Богохулства! Говори против храма, Каяфа! Горкови! Знаете всичко. А не знаете, че сте жадни. Иначе бих ви напоил. Не знаете, че сте роби. Бих ви освободил. Това е скандално! Това е фатално! И ние няма да го търпим! Отче! Благодаря ти, че ме чуваш. В това предверие на вечността душите лутат се безверни, чужди на твоята светлина. Опънати трептящи струни между живота и смъртта очакват да ги събудиш. Очакват твоята ръка. Къде си ти? Безброй звезди, разпръснал в нощното небе. Разпръснал спомена за себе си в милиарди ярки цветове. Лазар, излез.
След столетия от мрак, векове от самота, как открехна се вратата, светлината тук огря. Споменът ме връща там и се върна в своя храм. От тогава никога не съм бил сам, не съм бил сам. От всичко, което чухме и от разговора с нашите гости, и от музиката от мюзикъла, да, Илан, синът на гърма, по всичко личи, че е внушителен този спектакъл. Представям си с светлините и с всичко, каква атмосфера се създава. Подходяща ли е зала Люмиер на НДК? Да, очудващо добре. Там се намести нашия спектакъл. Преди го играехме в Театър София. Там е театрална сцена специфично и имаше доста удобства. Но в Люмиер тя пък е по-концертна сцена, а един мюзикъл с музика на живо, той пък много разчита на това. Така че тук има други преимущества и ние свикнахме и така и за публиката мисля, че е доста добре. Залата е много удобна за гледане. Да поканите нашата много уважаема аудитория? И тази вечер, и утре вечер играем от 7 часа в зала Люмиер. Заповядайте, билети все още има и на касите на НДК и онлайн. И включително, ако в 6 часа се отварят касите в фоайето на самата зала Люмиер. Виктор Макаров и Антон Радославов, които преминаваме към една по-различна част от разговора. Очакваме сега да ни разкажете и да ни поканите пък на един концерт, който ще се състои на 23 април в Swinging Hall, тук близо до радиото. И тук на 2 крачки. Да, на номер 8 мисля, че Драган Цанков, номер 8. Ами да. Концертът обикновено, когато се появявам някъде като музикант, се появявам като тъй нареченият поет с китара или бард. Тоест човек, който пише някаква поезия и я превръща в песен. Но тази есен ме поканиха края на октомври на един фестивал в Литва. Тоест есента, която мина. Есента, която мина, да, октомври 24 година, края на октомври. В Литва бардовете са изключително популярни. И понеже имам някакви познати приятели там и така нататък, от приказка на приказка поканиха ме да свиря на един фестивал. Аз поканих приятели музиканти да свирят с мене. От България? Да. От България, но репетиционните записи ги изпращахме на приятели музиканти в Литва, така че всъщност групата стана смесена, българско-литовска. Излязахме с една репетиция на сцената, но всеки си беше свършил една репетиция заедно с литовците, нали? Българите си бяхме репетирали в България. Всеки си беше свършил домашното и в крайна сметка организаторите на фестивала казаха: тази година вие бяхте най-хубавото нещо, което се случи на тази сцена. На нас самите участниците много ни хареса и казаха ми: така както сме го сглобили, дайте да го направим на албум. И един от литовските музиканти сега пристига точно по Великден, за да влезем в студио и да запишем неговите партии. Т.е. вече се записва този албум. И решихме така или иначе той ще е тук, ще липсва само един музикант. Поканихме Самуел Евтимов, той е така един млад джаз музикант, завършил вече консерваторията, джаз пианист, да се включи, да замести липсващия литовец и правим като малко представяне на предстоящия албум. И понеже все още материала, който имаме готов, не е достатъчен за напълване на цяла концертна вечер, нали, за един сет е тъмън, решихме за втория сет да поканим
блуз бандата ми. Това ми е другата страст, нали, освен така да съм бард, да съм поет с китара. От доста ранна възраст, още от детската градина, като започна баща ми да ме захранва с Луис Армстронг, там има доста блуз, макар и по-такъв джазиран, по-така свингиран, по-обърнат в посока на моменти Диксиленд дори, но всъщност в основата си е блуз. И в последствие, когато за пръв път чух Васко Кръпката, когато се сприятелихме с Буги Барабата в онзи легендарен клуб Субдибула, където сега е театър Алмалтер, някак си тази музика остана в мене. Тя е особен вид музика, която веднъж като полепне по тебе и попие в душата ти, вече няма измъкване. Така щастлив съм и благодарен, че имам възможности тази музика да свиря. И Тони, нашият режисьор на мюзикъла, също така и барабанист. Аз го помолих да се включи пък в този мой блуз проект като барабанист. Той го направи. Така че ние двамата ще бъдем на сцената на 23-ти. В първия сет ще представим българо-литовски албум. Във втория сет ще е тази блуз банда, където вече ще има сериозни барабани и жици. Защото литовски албум е по-нежен, по-акустичен. И така. И сега какво ще ни изпълните на живо в студиото? На живо в студиото Виктор взе китара, Антон Радославов си слага на крака дайре. Добре. Да. И сега ще видим какво ще излезе, защото това ще е едно импровизирано озвучаване. Тони, ако те изненадам с една боса нова, ще оцелееш ли? Да, бе. Добре, понеже казахме, че е по-нежно, аз бях избрал доста така енергична песен на английски. Да, всъщност литовците помолиха, казаха, ами ние български не знаем. Може ли като дойдеш да ни пееш на език, който разбираме? Какво разбирате? Ми разбираме английски и руски и изведнъж се оказа, че тези мои английски и руски песни, които аз винаги съм мислил, че съм написал за 2-3 приятели. Аз, бидейки половин руснак, пиша и на руски. За някакви приятели, някакви роднини, но те никога няма да видят бял свят и да имат някакъв живот. Всъщност излязаха на сцена. И сега дори ще бъдат записвани, ще прозвучат в свинга. Така че ето една от английските, посветена на съпругата ми песен. Много стара и простичка, но нежна и хубава. Things that make him shine. For me it is my lovely bird, the thought that you are mine, a present from the God on high. Your sweet love and care. Oh, what a blessed man am I, that you, my love, are there. La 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 la. Sometimes a bit, sometimes a lot, but always you are close. It's much more yes and never no, and every day it grows.
there. Антон Радославов, ударни и... Как се казваше това? Дайре. Дайре. И той ли ударни се води? Дайре с крак. Дайре с крак. Тръскащ инструмент. Тръскащ инструмент. И Виктор Макаров, автор на текста, на музиката, изпълнение и китара. Тоест изпълнение на китара и вокал. Да, и трябва да отбележим, че това беше импровизация за Тони и едва ли втори път ще го свири, защото той всъщност не е част от българо-литовския проект, да. А тук много мило се съгласи да присвирва за една вечер с тези ударни и тръскащи инструменти. И понеже Виктор Макаров остави китарата, да считам ли, че няма да бъде изпълнено второто обещана... Ще бъде. Сега веднага. Обещана песен. Добре. Да. Може веднага. Тази песен пък е на руски и както си личи по малко по-кръшния, раздвижен и многословен текст е, може би, да, просто по-скоро писано. Едно принудително завръщане от морето към София и знаете, там край морето са тия полета с слънчогледи, валеше дъжд, беше мрачно, в София ме очакваха проблеми и пътувайки през тези слънчогледови полета, аз си дадох сметка, че наистина, не само по приказките, но наистина ето отгоре всичко е покрито с облаци, а слънчогледите всичките са обърнати в една посока. Всичките знаят къде е слънцето. И някак си оттам ми дойде този текст пълен с надежда, нали, за нашето слънце, истинското, към което можем да обърнем взор. И така се роди тази песен "Слънчоглед" на руския Подсолнух. И по дорожке я плетусь домой, где ждут меня. Как-то пасмурно и сыро на душе, и я брезгливо отгоняю мысли и дела. А вокруг поля и лозы, и промокшие стрекозы, пучеглаза томно смотрят вдаль. Так и я смотрю угрюмо и борюсь со злою думой, с печалью, мне ее никак не жаль. А подсолнух тянется на свет, в облаках он ищет скрывшийся просвет. Твердо знает он, что где-то солнце яркое блестит, облакам его никак не провести. И я успею помудреть, пока сидею, и оставить лишний груз и страх. Ведь говорят, что тот художник, сотворивший свет и дождик, крепко держит мир в натруженных руках. А подсолнух тянется на свет, в облаках он ищет скрывшийся просвет. Твердо знает он, что где-то солнце яркое блестит, облакам его никак не провести. А подсолнух тянется на свет,
нещо тот художник, сотворивший свет и дождик, крепко держит мир в натруженных руках. Виктор Макаров и Антон Радославов в студиото на Нощен хоризонт. Песен, която ще бъде изпълнена, ще бъде включена или може би, може би не, на 23-ти. И в албума, и в конкретно концерта на 23 април. На 23 април вечерта в колко часа? В 7 часа отваряме врати. В 8 започваме да свирите. Да, като трябва да предупредим, че наистина в 8 ще засвирим и наистина каним хората да заповядат от 7, да се видим, да се запознаем, да се настаним всички удобно и в 8 часа засвирваме. 23 април, какъв ден от седмицата се пада? 23 април е сряда и това е причината за точността, защото в четвъртък всички, и ние на сцената, и хората от среща в залата сме на работа. Така че трябва и да започнем в 8 и да приключим на време. В две части един концерт. 23 април в първата част ще бъде българо-литовско участие, а втората част ще бъдат песни на български. Да, тогава вече ще е блуз групата ми, която е кръстена Макаров Блуз Бенд. Това между другото беше... От Буги Барабата. Да, това беше идея на Буги Барабата, като му се оплаках, че не мога да измисля име за групата и така. То с фамилия като твоята изобщо не трябва да се замисляш. Добре, ето и вие да поканите нашите слушатели и на този концерт. Да, заповядайте. Очакваме ви с най-голямо нетърпение и ще ни е интересно да чуем мнението ви за това, което сте чули. 8 часа, Swinging Hall, 23 април. В 7 часа се отварят вратите. По-добре е винаги по-рано да се отида, за да се види обстановката, да може да си избереш място. Къде? Да. Като, разбира се, хората с по-нежни уши, за втората част им препоръчваме да отстъпят една крачка назад, защото песента, която след малко ще се чуе от блуз репертуара, това е една от по-нежно звучащите песни. Песента "Остаряване" ли? Да. Тя е включена в албума "Шарена черга". В акустичен вариант. Тя съществува и в така по-електрическо джазов вариант. И вие там ще изпълните електрическо джазово? Точно тази не, но ми се струва подходяща за радиото, и имаме студиен запис. Но ще има други песни, които определено ще зададат малко повече от тази блуз жега, нали... Пум! Казват барабаните и така. Но това вече на 23 април, сряда, вечерта в 7 часа отваря Swinging Hall и в 8 часа започва точно в 8 концертът. Виктор Макаров и Антон Радославов бяха гости на Нощен хоризонт. Ние сега да направим така, да слушаме песента "Остаряване". И след това, защото започнахме разговора с мюзикъла "Йоан, синът на гърма", да чуем още една песен. Ще бъде песента "Като парфюм". Като парфюм, да. Тя е? Отново песен на Мария, която така обяснява едни необясними за мен неща на човешкото духовно новораждане. Добре ли ще бъдат песните една до друга или трябва да разделим с един радиосигнал? Мисля, че и двете песни по някакъв начин са адекватни и подходящи както за Лазаров ден, така и за наближаващите, може би, най-големи християнски празници, Рождество, Великден, в случая Великден. Защото и в двете има елемента на заставането пред прага на смъртта и виждането отвъд него към онзи, който е по-голям от смъртта и който дарява истински живот. И в двете песни това нещо присъства. Всъщност песента на Мария "Като парфюм" е песента, която тя запява, когато нейният брат Лазар бива възкресен. Да. Това е продължението. Сцената, която слушахме преди малко, тя продължава, прелива в песента "Парфюм". Виктор Макаров, който говори току-що, и Антон Радославов. Успех и на представлението днес вечерта в 7 и в неделя вечерта в 7 зала Люмиер на Националния дворец на културата, Йоан, синът на гърма, и успехи на 23-ти.
23 април. Swinging Hall е и тук точно до радиото. От 7 часа отваряме врати и в 8 засвирваме. Благодаря, че бяхте при нас и светли празници. И ние много благодарим. Косата ми още не е побеляла, животът ми още пред мене стои и белези няма по моето тяло. От дълги години на труд и борби ти си в есента, аз на пролето хая. Ти събираш плода, аз отрупан съм с цвят. Но животът на двама ни малка троха е. Пред Създателя вечен на целия свят. Много векове той те чака. Ръцете си към теб той протяга. Косата му е бяла като приказна зима и белек от пирони в дланите му има. И ето вечността е на прага. Творецът на света там те чака. Косата му е бяла, по-бяла от вълна. Дланта му прободена, с обич е пълна. Есента, той е вечната пролет. Ти събираш плода, той държи всеки плод. Той протяга ръка и те кани за полет. И ти дава крила да летиш към живот. Ти си в есента. Вечната пролет. Той протяга ръка и те кани.
звезда. Падам пред олтара на твоята святост, като знаме развей, като парфюм разпилей своята любов над мен, своята любов над мен. Днес душата ми танцува, твоята милост и любов празнува, днес сърцето ми ликува, родена за нов живот. Днес душата ми танцува, твоята милост и любов празнува, днес сърцето ми ликува, родена за нов живот. Нощен хоризонт.